И Коста Пичуе, аз съм Зигмастър и сега ще играем на Майнкрафт. Това не знам кой епизод е, мисля, че четвърти или пети, не знам. Също и на представа си нямам. И да, хора, сега да отивам да се намерям храна, защото става много лошо. Така. Добре. Взимай, яшеш. Ям, спокойно. Айде, на ето са. Е, точно. Така, хора, трябва да търсим храна. Защото нямаме изобщо. Не, имаме. Хляб ще направя. Така. Хляб. Добре, само един уит не остана. Ставаме го и също третия хляба. Така. И хора, до тук бяхме стигнали. Тук къщичката, тук кладенчето ми за вода. Да, само че тук трябва тази овца да я убия. О, не, добре, приятел, махам се, бе. Гледай го къвна. Мале, тези хора трябва да са на спеш, защото е много лошо. Да, бе. Тия са не виде. Тук са имал пържолки. Добре, ще ги опика. Това е. Също хора също и года ще опика, който намерях. И също и редстон, но това редстон не знам за какво ще ми трябва. То няма да ми трябва, но както и да е. Така. Тук хора беше пещерата, но тук е мако. Така, да вземем кола. И да се връщам горе, за да ям. И да, ще ми взе кирката. Много тъпо. Нищо. Така, сега. Също трябва този, който е мен, да изпека. Добре, пържолките. Отново да ме наедат. Така. Оп, това не е моето много. Да, моето. Аре бе. Така. Готов съм, хора. И да, сега да оставя материалите. Тук. И тук. И да. Много камък има, хора. Ще остава само един стак в мене. Този флинт. Грава, извинявам се. Ще го махна. Този гранит ли какво, да, граните. Махам. Водица имам вече. Това също махам. Си да. Някой друг епизод, хора, ще направим такова градина. Но не сега. О, добре, колко ли ще ги оставя в мене, може да намеря куч. И ще го опитаме. Така, добре, подари си малко инвентара. И добре. Сложил съм си бронята. И да тръгваме да търсим кученце. Какво е? Какъв гарен? Ай! Мазан.
Тъй хора, хубаво, че имам Торнс. Едно. Ко беше две. О. Аре. Аре, мъжеш. Хила, бе. Аркел. Да, защо нищо не направим. Поп. Не. Така се махаме. Ще тук гъмжи от скелети. Така да убием първата. Ес, мога да се направя бутушки. Мога да се направя хора, защото в това. В моята база, къща, така да го наречем, имам 3 кожи и сега плюс тази ще мога да се направя бутушки, които не ми трябват особено. От майран и да. Това е, но ще се върна като се направя кирка. Така хора, този епизод е малко скучен, няма какво да правим. Защото на мен не ми трябват много неща. Така хора, мисля да започвам поредичка на Clash of Clans. То аз съм я започнал. Не съм качвал клипове на Clash of Clans, но съм играл на нея. Да. Играл съм на нея, съм доста развит. Така, да се направя бутушките. Може да направя часовник, който не ми трябва. Хора, още 3 голд ми трябваха за легендарка. За да златна където както и да е. Не знам точно дали се нарича легендарка, дали се нарича енчантната голна нейпълка. Знам просто. Така. Оп, не тук. Да, тук. Така, добре. Да, тук трябва да седи. Добре, да сложим този дърт. Така хора, не знам това дали го чухте. Нещо телефона ми вибира. От Clash of Clans. Но няма са ми нападнали, защото аз имам щит. Да хора, това щит е за 10 часа мисля, че. Да, съм защитен. Да не ме убиват. Да не ме разрушават селото, де. Но няма значение. Така, ключа, да, ще справя кирка. Така. Айрон. От печката трябва да взема. Да, аз пък нямам дърво. Така, само едно много ще ми трябва. Добре, пръчка. Айрон кирка и да. Готов съм хора, сега ще отивам да търся айрона. Аз не знам къде. Защо ще оставям кирката? О, малеле. Бутуши са ми се щупили. И ми трябва да стърся много броня между другото. Така. С скапани ледър бутуши да тръгваме. Стига бе. Хора, малко по-трудно управлявам
Тоест малко по-трудно играе на Майнкрафт хора, когато ми е горещ телефона, когато е прегрял. Не точно прегрял, но когато пари. Той сега не пари, но е топа. И затова малко така трудно играя. Съм малко нископосан сега. Sugarcane за книжки. Да, книжки мога да се направя. И ако имах диаманти, но за жалост нямам. Може да се направя Enchanting Table и да хора, аз много искам да намеря диаманти и да си го направя. И първата ми работа, като ги намеря, както казах, ще се направя Enchanting. Така, давно не съм се оплел. Да, тук ми е къщата, а къде бяха? Да, пак отгладнях. Къде беше нас мина? Да, ето тук беше. Така. Надявам се да е тук. Да, тук е. Не беше точно тази дупка, а беше от другата. Хайде. Аре, какво ми става? Съм паркур мастър. О, ето го Айран. Той имаше и друг. Но тук няма нищо. Така се вземем. Ще се увелича за малко. Айде. Добре. Добре. Имам ли торчове в мен? Не. Тъпо. Ето го Айрана. Търсех. Много Айран. Ето не значи много. Защо има толкова много Айран на едно място? Така, не съм пропуснал. Не. Колко имам в мен? 14. Това е много добре. Така. Добре, хора, намерях много Айран. 14 Айран, това е много добре. Толкова съм го станал. Да, хора, мисля да приключвам този клип и също ще кажа, че в този клип няма да има интро и антро. Защото много време ми отнема да преработвам клипа с интро и антро и затова няма да има. Защото, както казах, много време изисква. Сега е 21 часа и 4 минути, т.е. 9 часа и 4 минути, е доста късно и трябва да кача клипа на време. Затова само сутрин ще слагам интро, защото тогава имам време и тогава не е късно. Да, хора, надявам се да ви хареса клипа. Ако е така, може да харесате, също се абонирайте за моя канал. И да, хора, това бях аз и до скоро.